Пореден смъртен случай след гонка. Инцидентът стана в Пловдив. Колоездач е бил блъснат на булевард Марица в града. Автомобилът, който го е ударил, се състезавал с друга кола. Катастрофата е станала в един през нощта в понеделник. Виновният водач е избягал от местопроизшествието. Другият участник в гонката е спрял. Информацията за катастрофата не присъства в бюлетина на областната дирекция на полицията, но оттам потвърдиха инцидента. Прокуратурата в Пловдив образува досъдебно производство по случая. Шофьорът на автомобила, който е блъснал пешеходеца, бутащ колело в момента на инцидента, е установен. Той е задържан за 72 часа, след като му е повдигнато обвинение за катастрофата. Предстои в рамките на тези 72 часа, след получаване на резултатите от назначените експертизи, включително експертизи, които да установят наличие на алкохол и упойващи вещества в кръвта му.